Непременно ли хората с онкологични заболявания и конкретно в момента говорим за карцином на белия дроб, прекарват по-тежко болестта? Фатална ли е тя за тях? Абсолютно, и това не са данни от лични наблюдения. Това са проучвания сред хиляди пациенти, които са онкологично болни по целия свят, като резултатите навсякъде казват, че коронавируса утежнява ситуацията при тези пациенти. Пациентите, които имат особено белодробен рак с по-висока честота на хоспитализации, както и, за съжаление, с по-висока смъртност. На какво се дължи това? Кои са най-честите причини за появата на рак? Обикновено друго дихателно заболяване ли води към рак, или пък тютюнопушенето, нездравословния начин на живот, фамилна обремененост? Мисля, че на всички е добре известен факта, че тютюнопушенето е една от основните, или основна, бих казал, причина, която увеличава риска от развитие на белодробен карцином. Самото тютюнопушене увеличава с над 13 пъти риска от развитие на белодробен карцином. Но има и други фактори. Да не забравяме замърсяването на въздуха, замърсяването на градската среда също увеличава честотата на онкологичните заболявания и конкретно на белодробния карцином. Вредностите на работната среда също. В по-малка степен замърсяването с различни газове, радон, облъчването ионизиращи лечения, както и естествено хронични възпалителни заболявания, които могат да доведат до така наречената метаплазия, израждане, в което по-късно да се развие и рак на белия дроб. Но безспорно тютюнопушенето и замърсяването са водещите фактори. Можете ли да ни обясните защо се появява, разбира се, какви са причините за появата? Ами, ние често се сблъскваме с този термин в кавички петно на белия дроб. Това всъщност е един образен феномен, бих казал. Образен в смисъл, че на някакво изследване е забелязана формация, която не е нормална в структурата на белия дроб. И пациенти го определят като петно. Ние, може би, медиците му казваме лезия. Всъщност това нещо подлежи на допълнително уточняване. От една страна на базата на самите оплаквания на пациента, допълнителни изследвания и в крайен случай вземане на материал от тази формация. Но това не е задължително да бъде онкологично заболяване. Такъв образ може да даде примерно абцес на белия дроб, следи от прекарана туберкулоза, различни инфекции, пневмонии. Така че образният феномен не задължително корелира с онкологично заболяване, но образният феномен задължително е алармиращ. Това нещо трябва да бъде уточнено задължително, за да може максимално рано да се вземат адекватните медицински мерки, насочени към него. Много е специално това място, Фаумалтер. То е едно място на изключително здравомислещи, креативни, много импулсивни хора, млади, които са водени от стремежа да бъдат себе си и да отстояват себе си. Пък това е, мисля, че признанието на всички млади хора. И често слушам как, нали, съвременната младеж за нищо не става, нашия интелект си е заминал в чужбина. Ми май не е съвсем така. Има един малък оазис в Софийския университет, Фаумалтер, където такива млади хора, като Георги Арсов, пише такава разкошна музика, пътуват до края на света и обратно и се връщат в България. Този албум е написан по пътя Камино. Да. Първо, какво ви отведе на този път? Ами, в една кола за споделено пътуване чух за първ път за този път. И тогава пътувах с един мой приятел и той каза, това звучи точно като за тебе. И аз показах, няма да стане. И постепенно то има една такава концепция, че когато нещо ти влезе мухата в главата, е много трудно да изкараш. И тя си стоеше там дълго време и просто един ден взех решението, че ще замина. Едното лято не успях, но на следващото вече се бях организирал и наистина щях да тръгна няколко дни преди това, щях да тръгна без китара, без нищо. Щях просто да си тръгна с, както си тръгват всички по Камино, с дрехите, с удобствата. И възможно най-малко багаж, разбира се. Естествено, да. И тогава съпруга на Петя заедно с нея така провокираха тази идея в мен да купя тая китара. Аз се купих специално за Камино и накрая останах и само с нея. Всички други ги поразкарах. И да я сложа в раницата си. Те отидоха и взеха, докато бяхме ние на един международен фестивал, една раница.
в която тя да се побира, и с раницата, с една тениска, с едни панталони, един чифт обувки. Така минах камино. И до ден днешен трябва да съм цял живот благодарен, защото ако не бях тръгнал с тази китара, този албум нямаше да е факт. От гледна точка на научните проучвания е доказано, че вирусните заболявания успешно могат да се лекуват. Има методи в клиничната практика на десетки клиники и лекари по света, които успешно се справят с това заболяване. И в случая, в тяхната практика, ваксинотерапията, тя по същество не е лечение, няма място. Защо? Защото доказани от науката и, както казах, от клиничната практика на десетки лекари по света, успешно може да се справяме с тази ситуация. И нещо повече да ви кажа. В нашата лична практика, персонала и нашите болни, както ви казах, 60% с вирусни заболявания от всякакъв вид. Грип А, Б, коронавирус, варианти и последно време COVID-19. И благодарение на методиките, които са доказани от световната практика, ние успешно успяваме да лекуваме тези болни и нямаме никакъв проблем относно това да включим нашите методи като едно предварително подготвително лечение в тези случаи, за да можем впоследствие успешно да използваме методите, с които разполага клиниката. Ние в нашата практика сме въвели няколко метода, които са доказани и предоказани от опита, клиничния опит, десетки клиники и лекари по света. Например, озонотерапията. Над 50 000 лекари по света използват озонотерапията. Високите дози витамин С, десетки клиники, дори и болници използват високи дози витамин С. А това нещо е предмет, високите дози витамин С, изготвена специална програма за високи дози витамин С от Асоциацията на лекарите, занимаващи се с ортомолекулярна медицина. Нашите резултати, които сме ги публикували, намират място и интерес в множество научни статии, списания и форуми. Ние сме непрекъснато канени да изнасяме резултатите от нашето лечение, да изнасяме лекции по въпросите на интегративната онкология, но тук в България не срещаме никакво разбиране. И за това основа, разбира се, има заслуга, има Министерство на здравеопазването. Абишахин, се запознах с него в Брюксел. Аз съм всъщност българка 100%, но съм израснала извън България, нали, дълго време. И тази болест всъщност е, може би, от прекалените, как да кажа, нездравословни начини на живеене. И това много често знаем, че е общо прието вече. Храната не е както трябва, въздуха не е както трябва. И така, разболях се в Брюксел също с много стрес от работата. Нали. И така, аз съзнаех, че, как да кажа, има много важно, както тези три ендобиогения, какво е, има био, има тяло, има разум, има и дух. Нали, аз в тези, намерих тази съвкупност и лечението, ендобиогенията за клетките, за здравето, да бъде едно тяло здраво. И от тук нататък имам повече стабилност и мога да се движа както трябва, мога да правя нещата сама. И все пак нещо куца, защото има и друго, което е емоциите, мислите, което са слово. Това слово е мисъл, форма, която създава нашия свят, моя личен. И затова исках само да подчертая, много важно е духа, в който всичко това е. О, да, кариерата ми беше много разнообразна. Започнах със спешна помощ, спешна медицина, след това работех като ортопед, с травматология се занимавах в спешното, след което 2009 година аз се се разболях. И трябваше да намеря решение за проблема си. И имах много осложнения. And the only way и единствения начин да се спася беше с ендобиогения.
Искам да разберат, че не е алтернативна медицина. Това е глобална медицина, световна, и се основава на последните изследвания на човешката физиология. И ако все още имат въпроси за пациентите си, несигурност, ендобиогенията винаги ще намери решение и отговор на тези въпроси. И искам да ги подканя, да ги науча този подход, който е много, много полезен, за да успеят да проспеят и те в кариерата си дори. По време на пандемията европейците са качили средно по 2 кг, половината заради застояването в къщи. Аз също го виждам това. И най-вече това са IT специалистите. За мен това е една много специална професионална група. И понеже те контактуват онлайн с колегите си и много бързо се ориентират. И качвайки килограми, в момента имам един след друг или пък заедно в различни часове и дни така група IT специалисти, които всички правят много успешна редукция. Защото си зареждат хладилника с онова, което е написано на листа им. И се справяме. Така че моят съвет е да, ако са 2-3 кг, ще се справят с повече движение, с по-леки храни, но вече 3, пък 5 трудно става. На първо място излезе витамин D. Ние сме всички европейци, не само българите, една популация, т.е. население в отделните страни, в които преобладава дефицит на витамин D. Нищо, че слънцегреенето при нас е добро, не използваме тази възможност. Поне 15 минути, когато имат слънцегреене в централната част на деня, да бъдем с открити части на тялото, лице, ръце и прочее, без обаче слънцезащитни козметични средства. Да. И тогава това би било добре. Явно това не го правим, по редица съображения, в офисите работим, нямаме възможност. Лятото ни е достатъчно, ние намаляваме и периода на почивките и слънцегреенето на морето, не можем да си го позволим. Явно нямаме и депа достатъчни. Ето защо. Съвета на специалистите, в това число моят съвет е първо да имаме някаква информация от време на време, един път годишно поне, особено жените, които са по-чувствителни и към остеопороза, да правим контрол на нивата на витамин D в организма си и като видим, че е малко под, пък и тази остеопороза означава щупвания на крайници по никое време и така нататък, а това е един рисков статус за даже смърт при възрастните хора. Има ли случаи, в които заболяването става неразпознато от пациентите, нямат сериозни симптоми или може би това е в началната фаза? Това опасно ли е? Да, това е наистина много хубав въпрос, тъй като една от особеностите, особено за протичането на захарния диабет тип 2, е, че той се установява следствие на осложненията. Осложненията при захарния диабет са свързани с малките и големите кръвоносни съдове. Или с други думи, когато пациента има сърдечно-съдово събитие, мозъчно-съдово събитие, това означава инфаркт или инсулт, има проблеми с бъбречната функция или с нервната система, като изтръпване, мръвлучкане на крайниците, той се обръща към лекар. Тогава се установяват и високи стойности на кръвната захар. Как може това да бъде предотвратено? С рутинни профилактични изследвания, които би следвал всеки един гражданин да провежда при своя личен лекар. А какво стои зад определението гестационен диабет? Той се проследява при бременни жени. Защо е важно да се правят такива изследвания? Гестационният диабет, както казахте вие, е диабет, който се открива по време на бременност. Сега, дефиницията е диабет само и единствено по време на бременността. Като тук ключовото е да се установи дали този диабет е предшествал
забременяването и влизането в фаза на бременност, или действително той си е само гестационен диабет, тъй като в практиката понякога има случаи, в които жената, бременната жена, не знае, че е имала гранични кръвни захари и реално тя си има диабет още по време, преди бременността, който по някаква причина е установен в хода на това състояние. Важно е да бъде мониториран пациента, т.е. бременната жена по време на бременността, тъй като високите нива на кръвна захар в организма на майката водят до покачване на тази кръвна захар в плода. От своя страна плода отделя по-големи количества инсулин. По този начин се стреми да нормализира кръвната захар, а инсулина по своето същество е анаболен хормон. Резултатът е покачване на телесното тегло на самия плод, което от своя страна води вече до редица осложнения не само по време на раждането, а и по време на износването на бременността. Имаш ли някакво влечение към всички останали спортове или конкретно към бойните изкуства? Всичко ли ти е интересно? Например, тичане, скачане, бягане, защото казваш, че си започнала като малка още от детската градина, но защо точно с бойни спортове? Те си ме грабнаха от първия момент просто. Това няма какво да си да го крия. Наистина слабо съм и бойните спортове. Предпочитам, примерно, да влезна в залата и да направя няколко рунда на чувал или на лапи, отколкото да излезна, примерно, да тичам, да правя бегови. Това ми е било винаги и така си и до днес. Добре, къде криеш тази сила, за да можеш да тренираш толкова? И аз не знам, честно казано, но... Това обаче не е само спорт, сега не случайно са бойни изкуства. В какво друго възпитават? Самоконтрол, уважение, дисциплина. Уважение, като казваш, уважение към какво? На какво ги учат в залата? Това да уважаваш съперника си, да уважаваш треньора, съотборниците си. Това като излезнеш на татамито, да уважаваш съдиите, да уважаваш всеки един човек и всяко е всичко около теб. Защото е най-лесно да кажа не мога, отказвам се. И всичко приключва. Но всъщност виждаш, че не е невъзможно, че не е толкова страшно. С малко повече контрол, правилен контрол и дисциплина, всичко се постига и всичко е възможно. Какви са разликите обаче? Пак да, може би да поговорим за подготовката, за тренировките, за режима на хранене. По-различен ли е при теб, отколкото при другите участници, състезатели, при другите хора, които тренират около твоята възраст тези бойни спортове? Като цяло не е нещо много по-различно. Единственото, което е, че трябва по-често да си следва, нали, кръвната захар и стойностите да не биде много висока или много ниска. Но като цяло се научих да нагаждам диабета по живота си и по начина ми на живот и ежедневието си, отколкото да нагаждам ежедневието си по диабета. В сексологията има три различни направления. Едното е сексуални дисфункции, където те са свързани повече с самия етап на половия контакт. Това е при жените много често е нарушение в желанията и влеченията, нарушение в усещанията за наслада, липса на оргазмени преживявания, нещо, което е свързано с удоволствието, което може жената да получава по време на половия акт, с намаление на лубрикация, особено при жени, когато са след раждане или пък жени, които са в климакса. Това е нещо, което е свързано до голяма степен при женските оплаквания, в сексуалните дисфункции. При мъжете това е вече проблеми с еректилните дисфункции или по някакъв начин свързани с преждевременна еякулация, както и с нещо, което много често мъжете смятат, че това е проблем с продължителността на самия полов акт. Второто направление, това е вече когато говорим за сексуалните дисхармонии, когато е в отношения между двойката. И третия вид е това са сексуалните разстройства или така наречените парафилии, където ние психолозите там не работим, защото това е обект вече на сексопатологията. А струва ли ви се, че много двойки крият тези проблеми? Или смятате, че това не е най-важното в една връзка? Смятам, че за всяка двойка това е една от най-важните теми и че те крият конфликта, който назрява вътре във връзката. Вие до някъде ми отговорихте на въпроса, но като цяло ниско ли е нивото на образованост на българите? Ниска ли е сексуалната култура? Аз мисля, че почти липсва сексуалната култура, защото
масово се набавя информация от мас-медиите, от жълтите списания, от режисираните канали за възрастни. Така че това е информацията, от където се черпи в момента знанието, което не смятам, че... Вие имате и конкретен повод за стартиране на проекта, да. Конкретна случка. Можете ли да ни я разкажете? Да, то оттам тръгна всичко. Бяхме на детската площадка, дойде едно момиченце в инвалидна количка. Децата така започнаха, разговаряха с нея, комуникираха си. Всъщност, нали, беше една хубава гледка отстрани, как си говореха. И в този момент съученик на дъщеря ми я дръпна. И започна да я обяснява как не трябва да играе с това дете, как не трябва да комуникира с нея, защото тя е болна, тя е заразна. Моята дъщеря ще отиде в училище и ще зарази другите деца с нейните болести. И аз така, може би, трябваше ми едно известно време да преглътна шока, нали, на всичко, което чувам. След това си дадох ясна сметка, че всъщност то не е виждало такива деца и подсъзнателно то се страхува от тях. Нали, къде е ролята на родителите? Ами в някои семейства я няма. Нали, моите деца също преди проекта никога не сме познавали деца със специални потребности, не сме имали в обкръжението ни такива. Но какви са отзивите от родителите на дечицата със специални потребности? Страхотно. Те помагат ли? О, помагат както. Всички са толкова признателни, че се опитваме нещо да направим за техните деца, да ги направим малко по-видими, да наблегнем на проблема, нали, че всъщност тези деца съществуват и ги има. Защото ние не сме свикнали да ги виждаме, тъй като в България основният проблем за мен лично да не ги виждаме е липсата на достъпна среда. Ние няма как да я осигурим. И затова реших, че мога да осигуря поне някакво съоръжение, което да им позволява да играят заедно с останалите деца. Говорихме като цяло за това как конната терапия се отразява добре на децата. Предполагам, че в този случай още по-добре. Да, говорихме тогава общо как се отразява на децата. Конната терапия от години се използва като лечебно средство, като вид рехабилитация за деца с специални потребности. Тук вече излизаме малко настрани от ездата, защото тя е така доста специфичен метод на работа. Влияе върху много състояния, чисто физически, психически, емоционални нарушения и наистина ефектът е много, много видим и много значителен. Терапията е много полезна, съпътстваща терапия към останалите терапии, които децата провеждат, до останалите рехабилитации, посещения на психолог, ерготерапевт, логопед също. Така че ние с тези специалисти много добре може да си взаимодействаме като една комплексна работа, която да подобрява качеството на живот и състоянието на тези деца.